Здравейте! Тук сме от Voodoo Games и така. Това е клип за нещо наречено клип. Сега си нямам и на идея какво говоря. Така че насладете се на този клип, който явно ще бъде 10 минути. Имам много пистола на човек. Хайде ходите да играем. Добре, изчакай малко. Айде, нека всички са рандом спаунат, пак аз се спауна на най-доброто място. Всички са рандом спаунаха. Леле, мене знаеш на какво добро място ме пусна? Къде? Във вода. И мен. И до мене има едно корабче. Не. Там има някакво островче. Значи първо експлорвам кораба за жители или честове, после се връщам към гейм. И така, виждате на какво тъпо място избравам спални играта. Хей, човек. Ах, ти гаден моб. Няма тук хора. Значи, тук има един мост. Някъде 100 глупости още. Ще живея в този кораб. В този кораб всъщност няма нищо. Видяхте. Не знам къде си. Добре, ела. Има доста път да знаеш. Добре. Взема джетпак, какво ще стане? Но ще летиш. Добре, човек, хайде по-бързичко. Ела до мен. Да не мислиш, че мога. Някакво гадно зомби ме нападна. Както и да е. С броня. Мангизи. Човек, моля те, ела. Аз тичам към тебе, доста бавно. Доста бавно се. Добре, тук има чест. И много ма дразни с този чест. Сега ще бъда убит. Аз пък не мога да взема чест, човек. Добре, че излезе. Не изляза, все ще ме уби. Съм слаб. На първи път игра. Срещу хора. Както виждате, това е доста хубава игра. Ако не забравя, ще дам описание. Ако не забравя, ще дам описание. Ако забравя предварително да знаете, сервър се казва DragonCraft, намерете сами IP-то. Омага, човек, имаш джетпак, нали? Аз ли вече не? Добре. Аз имам количка. Знаеш къде съм, нали? Мисля, ако си до кораб, да. Аз съм в кораб, който до мен право напред Не, хвана по релсите! Що? Има някакъв мост право напред от кораба по курс. Над мене има някакъв чест. И ако още си падаше джетпака, щеш да литнеш в дупка да вземеш честа. Но както и да е. Защото няма стълби да се качиш. Имах втори чест. Втори джетпак. Имаш? Имах. Добре. В честа го ставих. Къде си ти? Аз... Ела сега ще... Кораба. Гледай. Виждаш един кораб, нали? Огромен. Отстрани някакви оранжеви. Какви оранжеви? Пред кораба има ли един мост? Бял. Пред кораба. Той е мост. Чакай. Има ли мост? По курс на кораба? Кораба ти има ли горен етаж? Да. Втория етаж. Дето там има капитан, нали? Не знам, чакай. Но вместо капитан ние имаме вещица на нашия круиз. Вместо капитан имаме вещица. Вещицата управлява. Да, е вещицата. Колко фуни. Аз знам как се казва вещицата. Как? Коци. Много фуни. Аре, човек, идваш ли? Значи. Не те виждам. Ако искаш да споделя екран, да споделя екран. Да. Escape. Виж къде съм. Това място тук, знаеш ли го? Тук има една лодка. Не. Чакай, ще го потърся. Чакаме се преди това място, ако искаш. Чакай. Или под моста.
Ето виж, сега ще докажа, че имаме вещица капитан. Ето я. Здрасти, ме. Ай, писни, бе. Студено ми е. Ето виж, вещица капитан, доказах. Деда може да я чупя. Сега да се кача там. Да я на... И да я набия с пищака ми. С български пищак ще да я набия. Човек... Не те виждам. Тук има ли тъпа? Бум, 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 бум! Тъпа вещица! Какво? Ох, добре. О, манита! О, ес. О, не, имам молотовки! Какво е молотовки? Бига, Goldstone Dust. Пък то като някаква бомба, човек. Имам бомби! На които им се викат молотовки. Жестока работа, човек. Няма що. Ма са две за мой жалост. Искам да ги изпробвам, ма са две. Имам и шугар да таят. Да не тип, аз пък имам барут. Аз пък имам шугар. Оп, взех си пистола. Що се движа толкова бавно? Защото си ти пуснали слово днес някъде. Не, Да пробвам ли молотовките или не? Да. Ама на споделен екран. Това е споделен. Виждаш, че имам молотовки, нали? Да. Гледай ги. Нищо не става. Май така са. Ох. Това нищо не прави. Прилича на шише с ракия, ма нищо не прави. В една игра това са бомби. Представи си и тук. О, проблясна нещо. Не, нищо не става. Човек, искаш да чакаме преди и то с колизеум тук. Можеш ли да го нам... Искаш да се чакаме преди и то с мост. Аз не го виждам. Добре, къде си ти? Виж. Чакай, Да се споделяме. Добре. Чакай. Секунда. По-бързичко, че става ден. Цяла вечер да чакам. Виж къде съм. Тук има някакъв кораб.